Военнослужащи от сухопътни войски завършиха курс по начална военно-медицинска подготовка за боен санитар. Военноморските сили почетоха първия командир на флота, контр-адмирал Иван Вариклечков. На срещата на върха във Вашингтон, НАТО ще въведе единен стандарт за производство на снаряди. Добър вечер, вие сте с новините на военния телевизионен канал, аз съм Николай Илчев. 9 военнослужащи от състава на сухопътни войски преминаха курс по начална военно-медицинска подготовка за боен санитар. Това беше последният курс за учебната 23-24 година. Общо обучените военнослужащи за този период са 149. По време на двуседмичния курс военнослужащите, които не са с медицинско образование, получават теоретични знания и практически умения за оказване на адекватна първа помощ на пострадали при критични ситуации и в учения, както и в реални бойни действия. Научихме много работи, видови превръзки, шиниране на счупен крайник, пострадал с пневмоторакс, как нали да му помогнем. Ние сме първите, които отиваме на бойното поле да помогнем. Първите 10 минути са най-важни за пострадалия. Трябва да го изнесем, да го ставим на носилка. Първите минути след нараняване са решаващи и са разчита на взаимопомощ и самопомощ, така че пострадалия да оцелее, докато стигне до медицинско лице. Възпасяваме периметъра, нали, най-важна е също и нашата безопасност. Когато можем, нали, полагаме веднага първа помощ. В тренировъчния център на Военно-медицинска академия бойните санитари се обучават при симулация на обстрел, обгазяване и различни препятствия по време на евакуацията. Имам много голямо напрежение, но с добра работа в екип всичко се постига. Затова са ни учили, затова учим и сме доволни от наученото и се стараем да градим още повече. След приключване на курса, военнослужащите са сертифицирани за изпълнение на задачи като бойни санитари във военните формирования. С военен ритуал и полагане на цветя и венци във Варна бе отбелязана 133-та годишнина от рождението на контр-адмирал Иван Вариклечков, първият адмирал в военния ни флот. Единственият български офицер, който се е обявил против влизането на България във Втората световна война на страната на Германия, е бил първият адмирал и командир на бойният ни флот, контр-адмирал Иван Вариклечков. Известен с аналитичните си възможности, той е бил два пъти командир на военноморските сили. Въоръжава флота с торпедните катери Люрсен, разработва бойните му планове и остава в историята с достойните си постъпки, отбеляза командирът на военноморските сили, контр-адмирал Кирил Михайлов. Би могъл да се възползва от благоразположението на царя, но той не го направи. На Коронния съвет през 1939 година, на 10 октомври, адмирал Вариклечков изнася брилянтен доклад. Доклад, който и до днес е пример как трябва да се анализира. Не само военните способности на противопоставящите се страни, но тяхната икономическа база, възможностите им за мобилизация и за поддържане на военни действия. И извода от този доклад не се харесва на управляващите. Но чест прави на адмирал Вариклечков, че той не премълчава истината. И прави това, което всеки един български военнослужещ и всеки един български моряк е длъжен да направи. Да бъде честен пред родината си и да даде най-добрия съвет на своите началници, командири и ръководители. Заради позицията си е бил изгонен от строя след 9 септември и два пъти съден, но на всеки празник обличал парадната си адмиралска униформа. Преди 12 години до сградата на щаба на военноморските сили поставен барелев на контр-адмирал Вариклечков. От тогава военните моряци отбелязват годишнината от рождението му с официална церемония. Механизирана рота от 29-ти механизиран батальон Шумен от състава на 5-то бригадно командване Плевен беше сертифицирана за участие в многонационалната бойна група в България. Процедурата по оценка на бойните способности на механизираната рота се проведе на учебен център Дивдядово. Действията на военнослужащите бяха наблюдавани и оценявани от комисия от сухопътните войски. През първия ден бе изнесен брифинг от командира на ротата капитан Мартин Иванов. Проведен бе строеви преглед на личния състав и бе извършена проверка по документи. На учебния център се проведе ротно тактико специално учение на тема действия на механизирана рота от състава на многонационална бойна група в отбранителна операция. В
учението участваха над 150 военнослужащи. Ротата ще застъпи в 6-месечно дежурство от 1 август 2024 година, като заместник командир на многонационалната бойна група ще бъде командирът на 29-ти механизиран батальон, подполковник Ерхан Сюлейман. Гледате новините на военния телевизионен канал, ще видите още. Кир Стармър е новият премиер на Великобритания. Унгарският премиер Виктор Орбан пристигна изненадващо в Москва за среща с руския президент Владимир Путин. Изненадващата визита на Орбан предизвика остри реакции в Брюксел. Още в началото на разговорите в Кремъл Владимир Путин изрази надежда Орбан да го запознае с позицията на Европа. Очаквам да ми кажете вашата позиция и тази на европейските партньори за Украина, заяви руският президент Владимир Путин, като потвърди, че е готов да обсъди нюансите на мирните предложения за Украина. Визитата на Орбан идва само ден след като той посети Киев за първи път от началото на войната и разговаря с президента Владимир Зеленски. Още вчера новината за посещението на Виктор Орбан в Москва беше съобщена неофициално. Реакция не закъсня. Първи бяха полският премиер Доналд Туск, следан от официално предупреждение от председателите на Европейската комисия и на Европейският съвет Урсула фон дер Лайен и Шарл Мишел. Европейският съюз няма мандат да преговаря с Русия, бяха категоричните. Виктор Орбан от своя страна обяви официално, че е на мирна мисия. Президентът на Съединените щати Джо Байден започва вероятно най-важния уикенд в политическата си кариера. Държавният глава, който се представи слабо на първия дебат с Доналд Тръмп, ще се отправи към два щата, които задължително трябва да спечели на своя страна – Уисконсин и Пенсилвания. Най-решаващо за Байден ще бъде интервюто за ABC News, предлагащо на гласоподаватели и съюзници първи неподправен поглед върху президента от дебата насам. Уверенията на Байден, че дебатът е плод на една единствена лоша вечер и че той е решен да остане в надпреварата, не допринесе много за успокояването на демократите, които години наред обрисуваха Тръмп като екзистенциална заплаха за нацията. Поредицата от извинения на президента и Белия дом, че той се бори с настинка, уморен от пътуване и не спи достатъчно, не постигнаха нищо, но засилиха въпросите за това дали Байден, който вече е на 81 години, може да бъде назначен отново за лидер на свободния свят за още 4 години. Въпреки че повечето партийни лидери на видни губернатори досега се съпротивляваха на публични призиви за оттеглянето на президента, те директно признаха безпокойството си. Някои основни донори на Демократическата партия заявиха, че ще задържат или пренасочат парите си, освен ако Байден не се оттегли от надпреварата за Белия дом. Лидерът на лейбористката партия Кир Стармър официално беше посочен за новия британски премиер. Досегашният министър-председател на Великобритания Риши Сунак подаде оставка, след като неговата консервативна партия претърпя съкрушителна загуба при вчерашните предсрочни парламентарни избори. Кир Стармър се срещна с крал Чарлз III в Бъкингамския дворец и беше официално поканен да състави правителство. Часове по-рано Риши Сунак подаде оставка като министър-председател и каза, че ще се оттегли и като лидер на консервативната партия, но не веднага. Чух вашият гняв, разочарование и поемам отговорност за тази загуба. Заяви британският премиер Сунак в свое изявление след съкрушителната загуба на изборите вчера. Той описа лидера на лейбаристите като достоен човек с обществен дух. Сунак благодари на колегите си и на съпругата и дъщерите си. Това беше по-важното. Останете с времето и спорта.